вас, заповядайте на плаз вашите въпроси. Чиста победа, коментарите за това. Ами мисля, че през целия мач доколахме така и играта, и резултата. Положенията бяха в наш полза и скоромерна победа. Мисля, че можеше и накрая така да имаме и, мисля, че и Конте имаше хубав и така и Макута, така че можеше и по-убедително да е, но 2 на 0 не е лошо. С някаква контузия има излизи или? Ами не, имам така схващане още от след мач с Локо и получих някакъв спазъм. Решихме да не, така, да не продължавам повече, да не стане по-сериозно и така. Ще е мач с екипа на Берое за сега. Някакво така обобщаващи изречения за престоите в Стара Загора. Аз казах и долу, още когато така се разбра, че няма да се поднова договора с Берое. Наистина, само суперлативи, 3 години, уникално отношение, хора, президент, ръководство, публика, да ни... Не на последно място, а напротив, на първо място публиката. Нямах никакви проблеми с персонал, всичко, с всички колеги. Много съм доволен. Мисля, че се справих и добре. Мисля, че стане и голмайстор така на 90% голмайстор на Фаренството, което е и за хората в Стара Загора, защото мисля, че след Петко Петков, Перой, ако не се лъжа, не е имал голмайстор на Фаренството. Радвам се, че така успях и на тези години да стана голмайстор за Берое. Съжалявам, че не може отбора да се класира един път поне за Лига Европа от тези 3 години, но мисля, че каквото можеше като нападател аз го дадох и помогнах с всички усилия. Първата година 14, после 16, сега 18 гола. Радвам се, но само това може би е така като една горчилка, че отбора не може да се класира поне веднъж за Лига Европа. Съжаляваш ли, че не завърши кариерата си тук с оглед на начинът, по който те изпрати публиката? Със сигурност аз казах, че исках и имах желание да остана и хората ръководство ми даваше договор, но при положение, че не мога да играя повече минути, никога не съм поставил тимато ми, тук искам да кажа, че едва ли не, трябва всеки мач съм титуляр, но трябваше да имам повече игрово време, защото ако играя по 10 минути, като някои момчета, които влизат по 10 минути, никога нямаше да мога да годините ме притискат и нямаше да мога да се боря за това, което съм така. Мисля, че заслужавам и толкова труд съм хвърлил да опитам да постигна. Но това все пак и божа работа, никога не знаеш дали ще успее и дори като премина в друг отбор. Но с минути, които трябваше да играя следващата година тук, нямаше да имам никакъв шанс. Иначе аз имах желанието и ръководството така да подпишем за още една година. Щяха да ми се разминат нещата и нямаше да трябваше да стоя само с един заплатата, не съм такъв футболист. Ако продължава с това темпо, нещата ще се получат? Ами да, но сега ще има нов отбор, тук момчетата се познаваме добре, не знам дали ще се паснеме, дали ще успявам така. Всички се предсняха, че пандемията, че първата щица, Камбуров ще има проблеми с отбори от първата щица, аз така представям доста добре и благодаря, разбира се, и на момчетата. Колко годен е Мартин Камбуров да подобри рекорда на ПКЖ? Еми, за мен един рекорд трябва да е амбиция за всеки спортист, дали е футбол или нещо. Нормално, като си стигна до това ниво, ще се опиташ. Сега дали ще се случи, ще видим, ако съм здрав. Заради това разтежение ли си изкара картона или не си играе също ЦСКА? Ами не, така се получи, пък и наистина имам така болешки, които не трябва да са претоварвани вече. Успех!